Обручава се Божия раб Станислав, за Божия тръбина Станислава, в името на Отца и Сина и Светия Дух. Той ми е опората, той е моя храм, наистина, моето всичко. Излъчва една енергия, която ми привлича. Искам да съм с нея. Вярвам, намерила си човек, който вижда в теб най-доброто, който те вижда такава каквато си, който те цени и който те допълва. Допълва сърцето ти, допълва душата ти, допълва те теб като жена. Много сериозен проблем. Папионката не можем да намерим. Нещо има. Нещо има така. Къде скатахте папионката? Ще се омладиш ли за мен? Дами и господа, Юлия и Богомил са следващите младоженци. Току-що се сгодиха. Аплодираме